само че ти да влиза. Както ви обещах, ви показваме двата варианта за стигане до плажа. Това е първия вариант. Пеша, по много симпатична и романтична пътечка към плажа. Сега ще видим колко е дълга. Разбира се, красиви гледки през цялото време. Сега ще видим колко продължава и дали е подходяща и удобна за изкачване. Ето, през цялото време се виждат красивите гледки. Стъпала, но нормални, комфортни. Нищо неприятно няма. Стигаме до едно място, което не е ясно какво. Може би място за романтични вечери, които ще се правят за някои специални гости. Така и така минаваме от тук. Нека да го разгледаме. Прилича и на място за някакви специални представления. Но разбира се, красиво. Като всичко тук. Това е някъде на средата на пътечката и продължаваме да слизаме към плажа. Пейка по пътя, отново за любителите на романтиката. В общи линии пътечката е под борови дръвчета, така че няма как да е горещо и топло дори в летните дни. Ето вече се виждат долу чадърите и шезлонгите на плажа. Плажа работи. На плажа на този хотел има заведение, в което клиентите, които са на all inclusive, могат да обядват. А тези, които не са, тези, които са на закуска и вечеря, също могат да обядват вече на свободна консумация. Ето това е плажа. Отгоре това е сектора, който е на хотел Марбея Еликс. Ето виждаме и така наречения фуникуляр, който е по-мързеливия начин да се слезе до плажа. Ние, разбира се, ще се качим с него. Ето тук
Той слиза до тук и от тук тръгва. Нещо като асансьор. Много е типично за гръцките хотели. Тези, които са построени на красиви места. Ето го как изглежда. И това качва гостите до хотела. Така, това е лесния начин. А ние ви показваме подробно красивия начин. Ето вече сме почти долу. Ето вече плажа от по-близо. Това е заведението, което е към хотела Марбея Еликс и в което обядват гостите на хотела. Така изглеждат чадърите, шезлонгите. Ето, разбира се, яхта, която се вижда, защото тук е много типично. Има някакви видове лодки, т.е. през активния сезон ще има водни спортове. И така. И ето вече сме на плажа. Така, това е плажа. Чадъри с шезлонги, заведението. Пясъка, разбира се, който ни интересува особено много. Тази част на Гърция плажът е по-скоро едър пясък, което обаче няма нищо лошо, защото мястото е толкова убийствено красиво, че си заслужава да се преглътне неситния бял пясък. Hello! Любезен персонал на хотела, който, разбира се, обслужва и плажа. Това е района около. Това е Каравостаси бич, както вече казахме. И е едно все още малко познато, да не кажем почти непознато място за българските туристи. Така, ето това е мястото. Горе се вижда и хотела Марбея Еликс. Общо бавно слизане, 5-6 минути, с гледки, с снимки и с такива приятни неща.